стоя там на центъра. Що? Да почини малко. Откуда почиваме? Да, с капак. Как се скъпа? Аз ти го минавам с колелото, брат, на един дъх. Абе, ти хубаво го минаваш с колелото, ама за мен. Добре, какво ти тежи? Малко ръцете. Ти бая караш, бе. Аз не мога да стигна. Не, бе, направи ти кара, на късите маневри не мога да му свикна. Ти направя, брат, че аз пагоня не мога да стигна. Аз от могилата надолу едва спитах, ти вече ще да падна. Ти как беше? Аз сложих на неутрална и пуснах надолу лекичко. Пустана, направи се. Да. Мига ли камерата? Да. Трябва да я спирам тогава. Изгревах мотора на Сенка, бе. Надя ще върнем сега. Продължаваме по маршрута. Добре, обаче искам да почина малко.